Добър вечер, започва централната емисия новини на телевизия DCTV. Аз съм Кирил Кирилов, да погледнем към по-важните акценти от изминалия ден. Започна дългоочакваният ремонт на обръщалото пред Пловдивския университет. 130 потомци тръгнаха по стъпките на дейците на Съединението. Над 100 събития ще предложи програмата на Нощ в Пловдив 2015. Мъж и жена са увъглени до неузнаваемост при катастрофа на автомагистрала Тракия близо до Чирпан. Двамата са се прибирали от море към столицата и са пътували през нощта, предадоха местни медии. Колата се е ударила в крайпътен билборд, при което газовата уредба се е взривила и огънът е изпепелил пътуващите. Налага се да бъдат извършени ДНК експертизи за разпознаване. Собственикът на автомобила е 38-годишен софиянец, но той не е шофирал при инцидента. Самоличността на жертвите се предполага, но тя трябва да бъде доказана. Сега към темите от Пловдив. За 28 дни трябва да бъде преасфалтирано обръщалото до новата сграда на Паисий Хилендарски на булевард България. Градоначалникът Иван Тотев и кметът на район Северен Ралю Ралев дадоха старт на реконструкцията, която ще струва 311 000 лева. Репортаж на Даниела Добрева и Стоян Станчев. Обръщалото до новата сграда на Пловдивския университет е в много лошо състояние. Шофьори от градския транспорт и студенти многократно се оплакваха и организираха подписки за ремонта му. DCTV още в началото на годината ви показа огромните дупки, през които се налагаше да минават автобусите, а водачите тогава преброиха 33 сериозни ями, усеяли на стилката. Ремонтът ще се извърши на два етапа. 1850 квадратни метра асфалт, който ще положим тук. Като казвам асфалт, разбирайте фрезоване, полагане на основа, отводняване, 6 см асфалтобетон плюс плътен слой 4 см. Така че ще го направим както трябва, за да може да поеме този трафик, който виждате и в момента от товарни, тежкотоварни камиони, които преминават от тук. Ще се започне с преасфалтиране първо на частта от обръщалото на спирката, която вече е затворена за автобуси. След като тя бъде готова, ще се преасфалтира и участъкът от отсечката от пътя, водещ към индустриалната зона. Първо правиме тук. Сега господин Тотев ни каза, че ще има и ново осветление, което в последствие ще се изпълни. След като приключим този участък, отиваме на Рогошко шосе, около 300 метра са там. Работата по обекта започва веднага след първата копка, направена днес от районния кмет на Северен и представителя на фирмата изпълнител. След преасфалтирането ще бъдат направени също 650 квадратни метра тротуари, съобщи още Ралев. 400 пловдивчани настояват да бъде преустановен строежът на велоалеята на булевард Княгиня Мария Луиза. Подписите им внесе в общинската администрация съветничката Даника Назирева. Гражданите твърдят, че новата алея пречи на движението на натоварения булевард, създава предпоставки за пътно-транспортни произшествия и отнема места за паркиране. Вижте повече от репортера Ирина Шопова и оператора Стоян Станчев. В подписката се включват близо 400 пловдивчани, живеещи и работещи около булеварда в частта му между църквата Света Петка и булевард Източен. Искането им е проектът да бъде преразгледан и да се намери друг вариант, както и да се възстанови пътят в първоначалният му вид. Преди това се създаваха предпоставки за пътно-транспортни произшествия с паркиралите, въпреки че бяха напречно паркирали. А сега успоредно, за да паркират из велоалеята, ние превръщаме този път в еднолентов път. Проектът за 48 км велоалей е правен без компетентното становище на експерти и вероятно с единствената цел да се усвоят 14 милиона лева, коментира Каназирева. Според съветниците от Съюз за Пловдив, подобен е и проблемът с прокарването на алеи по булевардите Христо Ботев и Никола Вапцаров. Това е основна артерия в район Южен, пътна артерия, на която в протежението има около 4 спирки или 5. Там по същия начин велоалеите минават пред спирките. Между другото, когато влезнат в експлоатация велоалеите, ние би следвало в Общински съвет да прием наредба, която да забранява на пешеходците да стъпват на велоалея. А реално това е спирката, на която те чакат рейс. Според партията, изграждането на велоалеите на тези булеварди ще удари и бизнеса, защото се отрязва достъпът на доставчиците. От края на месец октомври община Пловдив ще приеме първите готови участъци от велоалеите. Няма закъснение на линейния график за изграждане на трасетата. Промени на този късен етап вече са категорично невъзможни, заяви кметът на града Иван Тотев. Той допълни, че ще бъдат предприети строги мерки срещу паркирането върху новоизградените участъци, но ще бъдат въведени стимули за използване на велосипедния транспорт. Информация на Ралица Дикова и Иван Чапканов, вижте.
Част от велосипедната мрежа, която е с обща дължина от 48 км, вече е напълно готова. След полагането на маркировката, участъците са минали документална проверка и са приети от община Пловдив. Забележки на експертите по проекта са направени само за велоалеята на булевард Санкт-Петербург. Кмета Иван Тотев заяви, че през следващата година Пловдивския общински съвет ще актуализира стратегията за развитието на велосипедния транспорт в града. Трябва да така се заложат мерки, които да имат по-ограничителни мерки в автомобилното движение. Простоги правила за паркиране върху тротуари, върху велоалеи и отделно стимулиране, изграждане на повече велостоянки, слагане на камери в местата за паркиране на велосипеди. Стратегията ще развива и използването на велосипеди под наем. За целта ще бъде направен специален анализ, който ще включва и мерки срещу кражби или повреди. Тотев съобщи още, че 41 нови велосипеда ще бъдат предоставени на създаденото общинско предприятие многофункционална спортна зала. Колелата ще се дават под наем на желаещи. Община Пловдив е изготвила проект за продължението на улица Богомил към големите търговски обекти срещу парк Лаута. Предвижда се строително-монтажните дейности да се извършат през следващата година на два етапа. По първоначални разчети, новата отсечка от Гладно поле до булевард Санкт-Петербург ще излезе 1 милион и 700 хиляди лева. В района на улица Богомил днес започна изграждането и на нов парк. Подробностите от Ралица Дикова и Иван Чапкънов. Новият парк на улица Богомил ще бъде разположен на 6 декара зелени площи. Сумата за изграждането в размер на 400 хиляди лева е осигурена по мярка Зелена градска среда. Средствата са от преразпределението на парите по програмата за 2014 година. Предвидения срок за изпълнение на обекта е 60 дни. Още утре ще бъдат разчистени площите, бетоновите отпадъци ще бъдат закарани в сметището в село Първенец. Просто имаме места в района, на които има нужда да бъдат пълнени. В този парк ще бъдат поставени детски съоръжения, пейки, улично осветление на самия парк, тъй като растителността има нужда от вода, ще има капково напояване, така че всичко ще бъде направено по абсолютно всички съвременни изисквания. В новия парк ще се засадят около 100 дървета, като видът им ще бъде съобразен с климата на Пловдив. Управителят на фирмата изпълнител Вакрил Запрянов е категоричен, че срокът за изграждане на пространството ще бъде спазен. В Асеновград отвори врати борса за употребявани учебници и помагала, предназначена приоритетно за учениците от среден курс. Въпреки че до 15 септември остават броени дни, все още местните деца не са започнали подготовката за новата учебна година. За сега борсата, разкрита в фоайето на читалище Родолюбие, е празна, разказват Даниела Добрева и Иван Чапкънов. Десетина дни преди началото на новата учебна година, учениците и техните родители започват вече да се ориентират към закупуване на учебници, а много от средните училища вече са публикували на сайтовете си списъците с необходимата учебна литература. Въпреки това, на борсата за учебници втора ръка, които по традиция са най-търсените, тъй като излизат доста по-евтино, все още няма оживление. В празното фоайе на читалище Родолюбие заварихме само книжарката Елена Костадинова. Все още няма толкова. Очаква се след 15 септември. В принцип, в последния момент. В борсата в Асеновград има всички видове учебници втора ръка. С тях всеки ученик от 8 до 12 клас може да събере пълния комплект, който му е необходим за новата учебна година, обясни Елена. И със сигурност ще му излезе доста по-евтино, отколкото новите учебници. На 70% ги продаваме втора употреба. Така пълния комплект излиза с 30% по-евтино, отколкото ако всички учебници се купуват нови. Учениците могат да продадат тук и вече непотребните за тях стари помагала. От борсата ги изкупуват на 30 до 40% от коричната цена. Хубаво е да са запазени. Колкото по-запазени, толкова по-добра цена. Комплект нови учебници за средния курс без тези за чужд език варират между 130 и 160 лева. Употребяваните струват около 100 лева, а ако учениците са успели и да продадат старите си помагала, ще им излезе дори още по-евтино. Най-скъпи традиционно остават учебниците за чуждите езици, уточни Елена Костадинова. Пловдив ще бъде домакин на най-голямото международно събитие за дигитален маркетинг на вино. Осмото издание ще се проведе в края на октомври под тапетата с участието на повече от 250 специалисти по производство, промотиране и продажби на вино, както и на представители на интернет-медии от 40 държави. Изпълнителният директор на събитието Райан Опас днес заяви, че Пловдив е избран заради местоположението си, наличието на много винарии, както и заради историята, културата и красотата на града.
По време на конференцията ще се проведат майсторски класове по PR и комуникации, туризъм, подготовка на храна за виното, както и други. Театърът Следите. Под това мото ще премине 19-то издание на есенния международен театрален фестивал Сцена на кръстопът. Проявата отново ще събере в Пловдив пъстър пъзел от постановки, които предстои да бъдат оценявани по достоинство или вече са получили признание от театралните специалисти и зрителите, каза селекционерът на фестивалната програма, театроведът Богдана Костуркова. Репортаж на Емилия Терзиева и Иван Чапканов. 20 постановки на 12 български и 3 чуждестранни театрални трупи са включени в тазгодишното издание на фестивала. Стана вече традиция откриването му да бъде със спектакъл на Пловдивския театър. Този път премиерите са две – Сестри Палавееви и Няма ток за електрическия стол. За първи път на сцената е новата пиеса на Венцислав Кулев Деветия ден. Новите постановки ще се срещнат с още няколко вече реализирани на българските сцени. Театър София представя дебютната пиеса на Кирил Буховски. Сред спектаклите са и носителите на наградите Аскери и Кар, като Къщата на гнева, Каквато ти ми искаш на Теди Москов, семеен албум от Малин Кръстев. Един спектакъл, който вълнува с нежността и деликатността при вглеждането в човешката природа на съвременниците ни и пленява със своя хуманизъм. Публиката ще се срещне и със спектакъла на Народния театър Петокнижие Исаково по книгата на Анжел Вагенщайн. Театър 199 Валентин Стойчев ще представи театър Любов моя на великия Валерий Петров. Ще видим изваляче на Илин Рахнев. Светла, вдъхновяваща комедия, своеобразно продължение на пиеста му «Фенове», която се играе повече от десетилетия с успех. Изключително богата е съпътстващата програма на фестивала. Както винаги, интересът към него е голям. Вчера пред касите си извиха опашки 2 часа преди те да отворят, а днес вече няма билети за семейен албум и Къщата на гнева. Бюджетът на проявата е 180 000 лева, 42 000 от които осигурява Министерството на културата, а 15 000 община Пловдив. Над 100 събития на български и международни артисти са включени в програмата на фестивала «Нощ Пловдив 2015». 11-то издание на проявата ще се проведе на 11 и 12 септември в повече от 70 локации. Събитието е част от есенния салон на изкуствата, разказват Емилия Терзиева и Иван Чапканов. Нощта на музеите и галериите вече е с ново име – Нощ Пловдив. Причината за промяната е, че в последните 2 години се случват и много други събития, които обогатиха програмата и ще продължаваме в тази посока, каза директорът на фестивала Крум Янков. По думите му, 11-то издание ще бъде по-провокативно и по-различно и включва 5 програми – музеи и галерии, град и публични пространства, култура и клуб, кураторска програма и малката нощ, насочени към интересите на различните групи посетители. Ново са зеленият инфопункт и тематичните турове. За първи път в нощта от информационния пункт ще тръгват турове по теми от самата програма, които правим заедно с Българската асоциация на екскурзоводите в Пловдив. За първи път посетителите на нощта ще могат да използват официално мобилно приложение, с което да преглеждат пълната програма, да създават своя лична листа според предпочитанията си, а също и за да намират лесно десетките локации. Освен това, те ще могат да споделят съдържанието в социалните мрежи. За нас да бъдем в крак с новите технологии и с ритъма на участниците, да им помогнем да преживеят по-свързано нощта е изключително важно. Това е свързано и с младите ни аудитории, но не само. Между акцентите са изложбата в Малката базилика, която ще представи за първи път пред публиката великолепните мозайки от Епископската базилика, лекцията на египтолога Васил Добрев, новото откритие в Сахара, изложбата Пловдив и Япония в Историческия музей, проекта Стрит опера и други. Галериите също са направили специални програми за нощта. Има и детска програма с разнообразни игри и развлечения за най-малките. Репортерът на телевизия DCTV и автор на предаването Код култура Емилия Терзиева бе отличена с приза Арт Медия за последователно и качествено отразяване на събитията от културния живот на Пловдив. Наградата бе връчена по повод 20-та годишнина на галерия Възраждане. Емилия е и първият носител на приза, основан през 2001 година. Снощи галерията отбеляза навършването на 2 десетилетия труд и любов в полза на културата. За това време са експонирани 450 изложби, показани са над 12 000 произведения на изкуството, които са били разгледани от повече от 120 000 души. Във Възраждане са направили своя дебют 40 художници, а повече от 115 автори са били представени за първи път в Пловдив, именно в това арт-пространство. 130 потомци на дейците на Съединението преминаха по стъпките на Голямоконарската чета. Автоколона, начало със знамето на Съединението, пое по пътя на Чардафонската чета, за да почете делото на родолюбците, предизвикали обединението на България.
Автопоходът завърши на площад Съединение. Даниела Добрева и Стоян Станчев с подробностите. Деца от град Съединение, преки потомци и наследници на дейците на Съединението, преминаха пътя до Пловдив през селата Войсил, Бенковски и Царацово, по който някога са преминали дедите им, за да осъществят патриотичното си дело. И ние като потомци на голямо конарци наистина се гордеем с този факт и тази инициатива е предложена още в началото на годината. Това са деца от клуба Млади възрожденци към двете училища и към школата за талантливи деца, която действаше цяло лято, към Народно читалище Съединение. Кметът на район Централен Георги Титюков посрещна участниците в похода пред паметника на Съединението Майка България. Много се радвам, че вие като потомци на онези луди глави, както ги наричат някои автори от голямо конарската чета, които с своето присъствие или настъпление към Пловдив са форсирали деня на Съединението и са ускорили този естествен процес, който рано или късно е щял да се случи, че вие пазите традицията. След като поднесоха венци и цветя пред паметника на Съединението, деца и възрастни посетиха Пловдивския исторически музей. На 67 годишна възраст внезапно почина Веселина Каналева, музикален журналист, основател и собственик на Радио Веселина. Над 15 години тя бе част от Радио Пловдив, като почитателите на фолклора още помнят нейното предаване «Чули ли сте, не сте ли?». Погребението ще е в петък от 10 часа на централните гробища в Пловдив. Екипът на телевизия DCTV изказва най-искрени и дълбоки съболезнования на роднините и близките. Преди да приключим още веднъж по-важните акценти от изминалия ден. Започна дългоочакваният ремонт на обръщалото пред Пловдивския университет. 130 потомци тръгнаха по стъпките на дейците на Съединението. Над 100 събития ще предложи програмата на Нощ в Пловдив 2015. Вие бяхте с централните новини на телевизия DCTV. От целия екип, спокойна вечер, дами и господа!